Здравейте! Казвам се Кристин и съм магистър по семейна и групова терапия от Университета Тюро в Калифорния с завършен курс по терапия на скръбта от PESI САЩ, също така и магистър по философия в Софийския университет Климент Охридски. Бих искала да се спра на разликата между скръбта и скърбенето. Скръбта е само един момент от времето. Като човешки същества, ние се скрещаме с скръбта в живота, когато губим някого важен за нас, дори години след тяхната загуба. Скърбенето е процес, промяна във времето. За скърбенето трябва да се измери повече от една времева точка. Скърбенето означава, че преживяването на скръб се променя с течение на времето, като вълните на скръб стават по-редки, по-малко интензивни или по-познати. Да обобщим. Скръбта никога не свършва след една година, но скърбенето показва промяна с течение на времето. Скърбенето е форма на учене. Скърбенето отнема продължително време, защото мозъкът получава противоречива информация от паметта и биологията на привързаността. Избягването да разпознаем или да обърнем внимание на процеса на скърбене пречи да се научим какъв е животът сега. Трябва да подчертая, че всеки от нас реагира различно и процесът на скърбене е строго индивидуален, но е важно да бъде разпознат и да се обърне внимание. Другият важен фактор, който е част от живота на болните с диагноза рак, е наличието на медицинска травма. Защо казваме, че тези хора имат медицинска травма? Или кое определя да бъде такава? Какво представлява медицинската травма в психологически аспект? Травмата е събитие или поредица от събития, или набор от обстоятелства, които се преживяват от индивида като физически или емоционално вредни, или животозастрашаващи, и които имат трайни, неблагоприятни последици върху функционалното, психическото, физическото, емоционалното, социалното или духовното благополучие на индивида. Травматичният стрес, който е налице при лечението на това заболяване, е набор от психологически и физиологични реакции към болка, нараняване, сериозно заболяване, медицински процедури и плашещи преживявания при лечение. Като се прибави и факта, че пациентите и техните семейства се намират в системата на здравеопазването, която използва медицинска непозната за повечето хора терминология, накара пациентите и техните семейства да се чувстват безсилни и маргинализирани и зависими. Имайки познанието за това, с което ще се срещнете сами или като част от семейството на болен, бъдете осведомени и търсете помощ. Може да се запишете на безплатна консултация с мен, като направите запитване на чата или изпратите имейл. Моля, следете ни. До скоро!